Напредваме със следващата презентация. Направихме един опит да чуем гласа на детето. Малко като че ни трябваше да се върнем 40 години назад. Между впрочем, науката казва, че 40 години за промяна на човешко поведение е много кратко време. Нека не ви очудва, че е толкова актуално това, което видяхме във филма и към днешна дата. Надявам се в края на третия ден да имаме повече неща, които ни казват децата и младежите, които са сега на територията на това събитие. Иначе аз се казвам Елка Налбантова, един от първите хора в приемната грижа в България. За тези, които не ме познават, в момента съм все още член на управителния съвет на асоциацията. Пратя и сами заявление, че трябва да се откажа от управителния съвет и пожелавам на третия ден да направите едно добро гласуване за това как да се, на къде да върви цялата организация нататък. Радвам се, че се превърна в традиция годишното събиране на приемни родители на едно място. Благодаря много на МТЛ, няма я Ваня от МТЛ, за това, че дава тази възможност. И моята тема, сега всички разбрахте, че Сашо подреди тази красива програма за тези три дни. И темата, която той ми зададе да говоря по нея, е професионализацията, макар да не отговаря на предварително зададена на професионалистите, че вие сте професионалистите, от загриженост към компетентност. И когато аз седнах и започнах да пиша по нея, всъщност се запитах защо загрижеността я подменяме с компетентност. И аз не мога да промених заглавието. И всъщност това е надграждането на нашата загриженост, вътрешна човешка загриженост за децата, с професионална компетентност. Това е всъщност процеса на професионализация на приемната грижа. И от този ракурс в следващите минути аз ще се опитам да премина през визията какво представлява процеса на професионализация в приемната грижа. Не е лесен въпроса за това какво представлява професионализацията и затова аз ще напомня, че в центъра на цялата приемна грижа седи едно дете, за чието благополучие ние трябва да се погрижим. И около него има много участници, тъй като това дете вече е влязло в системата за закрила на детето, които също трябва да направят така, че това дете да е излязло от рискова среда, да бъде поправен неговия живот и да има едно нормално детство. Това е приемното семейство, екипа по приемна грижа, отделите за закрила, здравеопазването и всички медицински органи, до които ще допира детето. Това са ЦОПове, ЦНСТ-та, цялата образователна система, общините сами по себе си, които в момента за първ път ще трябва да управляват приемна грижа и за тях това е голямо предизвикателство. Когато говорим за професионализацията на приемната грижа, като че ли прекалено много в България се разбира, че професионализацията е само на територията на приемното семейство. Докато като ново явление в страната, всички останали тези кръгчета би трябвало да изграждат своето знание за това какво явление представлява приемната грижа. За да могат да подкрепят живота на детето вътре в приемното семейство. И затова на мен не ми се иска да наблягам само на приемното семейство, макар че основно за него ще говорим днес. Когато говорим за професионализация в приемната грижа, изложението ми ще бъде през 4 ракурса. Знанията, които имаме за децата, които идват в приемната грижа, рефлексия върху практиката. Тоест, как полагаме грижа за детето, което е при нас. Следващия ракурс е екипа около детето, защото всички тия хора трябва да работят като екип. Двама, ако не се разбират, те изместват детето и един, ако иска да наложи собственото си мнение, той измества детето от център, ние почваме да обгрижваме някоя друга служба вместо детето. И накрая промяната на нагласата към приемната грижа и това, което беше зададено от загриженост към компетентност, т.е. как се променя и нещата. Сега, всяко една от тези кръчета ще бъде разгледано от тези четири ракурса. Като преди да продължа нататък,
Ще задам въпроса. Какво разбирате под хибридност? Нищо не разбирате. Добре. Чували сте тая дума. Най-малкото знаете, че в модерния свят има хибридни кои. Хибридните кои са едни от най-желаните, затова че има два начина за придвижване. Електрически двигател и двигател, който работи с някакво дълго гориво. В предишни години за хибридно се говореше, когато се кръстосват видове, когато се кръстосват сортове, със цел да се получи нещо ново. И всъщност в изследванията за професионализацията на приемната грижа също се говори за хибридност. За хибридността между обичата и работата. Как проистича от това, че обичаш едно дете, че си загрижен за него и как всъщност това нещо го превършаш в професия и в работа. Когато говорим за знанията, в които приемните родители имат за децата, тогава говорим за хибридност точно между обичта и професионалните знания за същите тези деца. Когато говорим за рефлексията, какво се случва с мен и моето семейство, грижейки се за това дете, тогава говорим за хибридното между нуждите на моето семейство и нуждите на децата, които влизат вътре в семейството. Когато говорим за работа в екип, ние говорим за една хибридност, за нещо, което се опитваме да съчетаем по един нов, уникален начин, който не се е случвал досега, за съчетаване на място за живеене с място за работа. И когато говорим за промяната на нагласите, това е вече тази смесица, която се получава при професионализацията на приемните семейства между обичта, загрижеността и добиването на тези професионални знания. След малко пак ще се върна на приемните семейства. Казах ви, че от всички тези кръгчета няма да се спираме само на семейството, а и на екипите по приемна грижа. За тях също тече в момента професионализация в България. Между другото, първите обучения, които влязаха в България по приемна грижа, бяха за самите приемни семейства, не за социалните работници. И доскоро социалните работници се обучаваха в приемна грижа със същите обучения, с които вие сте се обучавали в приемна грижа. И затова професионализацията за тях е не по-малко важен процес. На първо място, екипите по приемна грижа трябва много добре да познават профила на децата, за които се търсят настанявания. Да търсят семейства, които отговарят на тези профили, вие сами го казахте в сутрешната си презентация, и да поддържат един достатъчно голям обем приемни семейства на територията на общините и на областите. На второ място, екипите по приемна грижа трябва да имат много добри знания за семействата като системи. Защото когато съм социален работник на едно семейство, аз влизам в семейството и излизам от семейството. Периодично ставам като част от семейството, когато го подкрепям, когато го оценям и след това излизам. Трябва да влизам и излизам от семейството като социален работник по един много щадящ за семейството начин. Така че родителите да могат да запазят същото това мое щадящо отношение към тях, като подкрепа към самото семейство, към самото дете. За работата в екипа, ЕПГ-тата, те не само разбират естеството на работата в екипа, но трябва да са хората, които инициират екипния принцип на работа, които създават екипния дух, защото те са посредата между този, който търси настаняване ОЗД и този, който приема деца за настаняване. Те са балансиращата роля. Те се професионализират в това да създават тая екипност между настанителния орган и местата за настаняване, т.е. домовете на приемните семейства. И за при промяната на нагласите на екипите по приемна грижа, всъщност, там, това вече го изваряваме като път в България,
там не само трябва да си социален работник. Не само трябва да си социален работник, който има три приемни семейства, два случая на дете, хора в общността, четири деца с разведени и така нататък. Ти работиш само приемна грижа, това е много специализиран тип социална работа и много наподобява понякога на терапевтичния, по-скоро на терапевтичния тип работа, отколкото на общата социална. Малко за любимия ни субект, идеите за закрила на детето. Те също трябва да се професионализират и между другото го правят, макар и не с един и същи темпове из цялата страна. Но те трябва да имат знания за ситуациите в биологичните семейства, да могат да оценят риска в биологичните семейства, да преценят кога биологичните родители ще им повишават капацитета с някакви услуги и да вземат много бързи решения за децата. За да не следят децата с години в рамките на грижа, която ги наранява, травмира и в рамките на приемното семейство, без да се знае каква съдба ще има. По отношение на собствената си рефлексия, на практиката си, те трябва да се осъзнават като хора, които управляват случаите на децата в риск. Защото понякога излизат от тази роля и като че и очакват някой друг да управлява случая. Те трябва да я развиват тази роля, да получават професионална супервизия за това, а не административна. Административната супервизия какво означава? Много ви добре го познавате. Шефа на ДСП взима решение за всички деца. И казва на социалния работник какво. Това е административна супервизия на база на нещо, което тече отгоре, а професионалната супервизия представлява съвсем различен процес. И следващото нещо, в което те трябва да рефлексират собствената си практика, това е натовареността на социалните работници в ОЗД и бърнаута, с който те се срещат ежедневно, който между другото важи за всички ни в социалната сфера. Трябва да знаят, че те са хората, които свикват екипа. Докато ЕПГ-тата поддържат екипния дух и създават тона на екипите, социалният работник от този ден е този, който има си строго регламентирани моменти в живота на един случай, не на детето, а на случая, защото това са случаи административната бумажня на детето, кога този ден трябва да свика всички на едно място. И промяната при тях на нагласите, това е едно явление, което вече го извървяхме този път в България от ОЗД-тата. Първоначално те твърдяха, че приемната грижа е само за някакви много екзотични деца. И като го питаш, добре, това дете, защо не го планираш за приемна грижа? И той ти каза, ма то не е за приемна грижа. Докато сега вече почти за всяко дете те търсят приемно настаняване. И отново, ако се върнем към приемните семейства и към хибридния ефект, който очакваме от приемната грижа да се генерира за децата в риск, това, което е необходимо, за да съчетаете в себе си обичта и компетенциите, е да приемете, че приемните деца, и аз знам, че повечето от вас вече са го приели, и това е част от вашата професионализация. Те не се отглеждат като моето собствено дете. Това е много различно дете, с много различни характеристики. И на мен ми трябват професионални знания, за да разбера защо това дете не проявява тези симптоми в поведението си, защо се храни по този начин, защо живее по толкова различен начин от всички други деца, които познавам. Затова приемните семейства трябва да минават обучения, те минават преди да бъдат одобрени, за да получат тези професионални знания. Вие знаете, темите са свързани с детското развитие, изграждане на привързаността, травмите, разделите и така нататък. Това са едни много специализирани. Но при професионализацията, нещо за което говорихме и в почивките,
това са обученията, които се минава след като бъдеш одобрен и имаш вече първите настанявания при теб. Когато реално можеш да видиш, както един психолог, както един социален работник в кабинета си го вижда, на теб да ти бъде разяснено поведението на детето, всъщност с какви теории да си обясниш защо е това поведението на детето и какви да бъдат моите механизми за справяне. И факт е, че в резултат на тази професионализация, приемните семейства в България приемат все по-трудни деца за отглеждане. Много тежко институционализирани деца, преживеени деца и от полицейска закрила, където са с много специфичен синдром и за децата в приемните семейства. Рисковите новородени, които понякога не знаем дали ще оцелеят и дали няма да се приключи с това, което се нарича синдром на внезапната бебешка кърмаческа смърт и децата с увреждания. Когато говорим за хибридността между нуждите на децата и нуждите на семействата ви, професионализацията се състои в следното нещо. Да рефлектирате, да обмисляте собствените си чувства. Това дете, аз грижейки се за него и познавайки неговата история, т.е. с това трудно поведение и с тези особености в поведението, как това рефлектира върху моите чувства. Това е помагаща професия. Абсолютно задължително е за всяка една помагаща професия, като начин да се реализираш професионално и да спазваш хигиена на собственото си професионално прегаряне. Като когато човек не се чувства добре от грижата с детето, той трябва да получава подкрепа от социални работници, от психолози, от други клиницисти, когато се наложи. По същия начин, сигурна съм, че повечето от вас, които са тук в залата, вие отговаряте за това как приемната грижа живее вътре във вашето семейство. И че вие трябва да разбирате как се пренарежда вашето семейство, когато от него влиза дете и излиза дете. Тоест, как се преструктурират границите, правилата, кога трябва да се нарушат, кога трябва да се създадат нови и така нататък. Всичко това е рефлексия, вече само, че не на мое индивидуално ниво, ами на ниво на хората, с които аз се идентифицирам като семейство. И разбира се, когато тези две неща са овладени, в България на места те доста добре са овладяни, семействата вече почват да оказват подкрепа едно на друго. И те могат, както професионалистите се подкрепяме, психолози и социални работници при обсъждане на случаите, вие може да си давате подкрепа в грижата на децата едни на други. Мястото за живеене и мястото за работа. Една много интересна тема. Да живееш там, където работиш. Не само това. Вие се озовавате в центъра на един мултидисциплинарен екип. Той има работни задачи на територията на вашия дом, а пък вие имате понякога работни задачи в областния град или в където ви извикат. Това всичко е професионализация и всъщност от вас се изисква вие добре да разбирате ролята на всеки един в екипа. Освен това, в тази насока и част от екипната работа, от приемните семейства се изискват да могат да разказват развитието на детето, да го излагат в писмени доклади и записки, да работят с полиция, да се явяват в съда и да свидетелстват. Това са да работят по спомените и историята на живота на децата. Това са все професионални умения и знания, които се изграждат в хода на професионалната грижа. И да не говоря, когато те се развият всъщност и вие наистина стоите професионално в опита си, това дава основание на другите участници в кръга да приемат сериозно това, което вие давате като информация за детето и да я вземат предвид при решенията, които ще налагат на детето. И последно, хибридността между загрижеността и компетенциите в приемното семейство. Ми от едно желание просто да помогна на едно дете до една професионална практика, която вие развивате. Това, което правите в собствените си домове,
всъщност е професионална практика. Тя може да някой ден да излезе и от сцената на собственото ви семейство. Аз познавам доста семейства, например, на Запад, които след това имат друга кариера, която е свързана с развитие почти на клинична практика. И всъщност това е една нагласа, която в част от вас, във все повече семейства, аз наблюдавам, че започва да се прави загрижеността си е до тук, но знанията, които трупате с всяко следващо настаняване, с обмяната на информация помежду си, с участието в обучение, обработването и на литература понякога, това ви прави вече професионалистите. Няма време за въпроси, но пък искам, поне така си мисля, но благодаря за това, че извървяхме този дълъг път от края на 90-те години до тук, когато вече можем да кажем, че професионални приемни семейства се грижат за българските деца. И ви пожелавам много успех нататък точно с това съчетаване и надграждане на загрижеността и на обичта, съзнанията, които от тук насетне вие ги имате, може би не ги осъзнавате, може би никой не е седнал да ви попита всъщност какво знаете за децата, но е факт, че го правите и ви пожелавам успешно да продължите напред да го правите, да надграждате тази загриженост с компетенциите, които вече трупаме в банката на приемната грижа в България. Благодаря ви.